Имаме оперативна информация от антуража на Пеевски, че в Дубай през изминалите 5 години той има много срещи, стотици, с Таки. Те живеят един до друг. Таки, за него има интересна информация. Той знаете, че е под запрещение в момента на дубайските власти, защото има разследване срещу него, което се води в Съединените щати. Той има там с Пеевски стотици срещи. Сега не знам в какви отношения са. Чувам, че са в напрегнати отношения и че на Таки са му запорирани сметките. Той лека по лека започва да се оглежда в Пеевски. Както аз го нареках новата Ружа Игнатова, потенциален донор на пари. Защото Пеевски сега, като избяга от България, той ще трябва да отиде някъде и на него ще гледат като на ходеща касичка. Къща касичка, зае касичка, куче касичка. Има доста милиарди скрити. Други срещи, които Пеевски е провеждал на територията на Обединените емирства, са с Орлин Алексиев, бизнесмен, един от спонсорите на Слави Трифонов, човека, който му въртеше цялата партия ИТН. Други срещи на Пеевски в Дубай са с Красо Черния. Това е консилиерито на най-високо ниво на мафията в България. Други срещи, които Пеевски е провеждал в Дубай с така оперативно интересни лица, с Петю Еврото, който също беше в Дубай, там се е виждал с Пеевски много пъти. Ян Мавродиев, бившия шеф на ББР, който е в Дубай, който се укрива там, който отпусна кредитите на Делян Пеевски през Банката за развитие. Други срещи вероятно имало с министри. Кметове и доктор Лъчезар Иванов от ГЕРБ, депутат беше, сега не е пътувал в Дубай преди години, когато там отидаха двата правителствени самолета, пълни с неясно какво. Върнаха се с фурми, отидаха с пилета, говори се, че имало палети с милиарди евро кеш. Лошо, Седларов, лошо. Доколкото знам, Лъчезар Иванов е отишъл да се увери дали парите са стигнали където трябва. Десислава Атанасова смятаме, че изкарала с Пеевски 2 дни в Дубай. Пеевски разполага на Палмата в Дубай с няколко резиденции. Нашите информатори казват, че Пеевски е най-богатия инвеститор там, с цяла клонка на Палмата. Изкуствен остров, построен в залива на Дубай. Лошо, Седларов, лошо. Мирише ми на командировка в Централния Софийски затвор. Истината рядко е това, което изглежда. Въпросът е, готов ли си да я видиш?